начело на промените в здравеопазването е превръщането на иновативната наука в полезна за пациентите. Превръщането на промените в възможности, създаването на иновативни лекарства и медицински решения. Такава е стратегията на компанията Astellas Pharma. За бъдещето на фармацевтичната индустрия говори Константин Боев, директор дигитални и многоканални стратегии на компанията. Здравейте, господин Боев. Много се радвам, че сте сред нас. Здравейте, благодаря на Bloomberg за поканата. Това е първият ми въпрос за фармацията, дигиталното здраве и връзката между тях. Да. Ами, мога да започна като кажа най-просто какво означава дигитално здравеопазване. Това е всеки един случай, в който използваме дигитална технология за подобряването на човешкото здраве. Преди мен говорихме вече за неща като роботика, да Винчи, неща като телемедицина, мобилни приложения и така нататък. Традиционно, разбира се, дигитализацията не е нещо типично за здравния сектор. Не сме на първи места по скорост на трансформация, но това се променя в последните години и това е най-вече диктувано от неща като по-сложни модели за здравеопазване, растяща цена, неща като COVID. И според някои проучвания през 2019 година, да речем, инвестициите в дигитално здравеопазване са били 106 милиарда долара, като прогнозите са до 2025-та тази сума да нарасне до 640 милиарда долара. Така че виждате, че доста се инвестира в това. Какви са някои от ползите от по-разширеното използване на нови технологии? Ползите са много. Засегнахме някои от тях вече. Мога да изброя 4, които аз виждам като основни. На първо място, че дигиталното здравеопазване дава много контрол в ръцете на пациентите. С неща като умни устройства, да речем смарт-часовници, има вече и мини домашни ЕКГ машини, които позволяват на пациентите сами да следят някои индикатори за здравето си и да ги подават по автоматичен начин към лекуващия лекар. По този начин много по-лесно те се грижат за себе си. На второ място, дигитализацията позволява едно по-персонализирано лечение, защото информацията за пациентите се съхранява онлайн. Тя е много по-богата. Може да се проследи цялото пътешествие, не пътешествие, но целият път на пациента от заболяване до излекуване. И по този начин, когато един пациент отиде при лекар, той е много по-информирано може да вземе решение за неговото лечение. На трето място е, вече говорихме за това, неща като телемедицината, които дават един много по-лесен и по-ефтин достъп на пациентите до здравеопазване. Това е една от огромните ползи. И на четвърто място е нещо, което дигиталните технологии ни позволяват да намираме нови начини за справяне с болести, които досега сме нямали, може би, решения за тях. И тук бих искал да дам пример от фармацевтичната индустрия за това какви са нещата, които се правят в тази област и какви са иновациите. За да илюстрирам по-добре нещата, ще премина през основните стъпки за създаването на едно лекарство и ще разкажа малко повече какво се случва във всяка една като иновации. Първата стъпка при разработването на едно лекарство е така наречения аналитичен етап. В този етап се търси да се намери правилната молекула или вещество, което може да повлияе на даденото заболяване. Но за да стане това нещо, трябва първо да се види как самите клетки, самите протеини в клетките взаимодействат помежду си, тези клетки, които са свързани с заболяването, за да може да се разбере как да им се повлияе. За да се разбере това взаимодействие, се прави една 3D, нещо като 3D изображение на самите протеини. По този начин може да се разбере каква е структурата и да се разбере как да се повлияе на тези 3D протеини, на тези протеини. До сега това се е правило ръчно от лекари и учени, чрез много експерименти, които отнемат много време и струват доста пари. Но сега, наскоро, беше открито, благодарение на напредъка в изкуствения интелект, от фирмата Alphabet, която е собственост на Google, беше разработена платформа, която се нарича DeepMind, която може с 90% точност да направи модел, 3D модел на протеина в рамките на някакви часове. Разбира се, има докъде да се доразвива тази система, но сами виждате, че едно такова откритие може значително да ускори процеса по намирането на лекарства, което е много важно в случай като пандемия, и да позволи намирането на лекарства за неща, които още не знаем как да лекуваме, поради по-бързата скорост.
втори етап след аналитичния етап е така наречения преклиничен етап. В този етап се вече почва да се търси конкретно лекарство и да се намери конкретно вещество, което може да се ползва за лечение. В този етап се смесват различни химични вещества, в зависимост от самата фирма, органични вещества, патогени, за да се намери правилната формула. Тук можем да си представим един лекар, който с епроветките смесва някакви неща. Това все още съществува, но има и роботи. Но тези роботи до сега са били малко по-ограничени в начина си на работа. Тук иновацията отскоро е от фирма наречена LabDroid, който се произвели един робот, който се нарича Махоло, който много наподобява човек, има същия обем на движение като един човек, има две ръце. Този робот, интересното при него е, че може много лесно да бъде програмиран, да работи с различни инструменти и да работи в различни обстановки, в различни лаборатории. Това става много бързо, което е нещо, което до сега не е било толкова лесно с сегашните роботи, понеже те трябва да се разглавят, да се сглавят наново. И това дава пак една допълнителна скорост в този преклиничен етап. След преклиничния етап влизаме в клиничните изследвания, нещо, което предполагам повечето от вас са чували като етап. Клиничните изследвания включват изследване на лекарствата върху живи организми, за да се намери какво е тяхното действие, дали има странични ефекти и доколко те са ефективни. Но сега отскоро има един нов метод, който се нарича in silico, който реално представлява изкуствен интелект, който позволява да се моделира и да се симулира и да се визуализират биологични и медицински процеси. По този начин, пак говорим тук за една скорост и за един по-бърз процес на одобряване на лекарствата и стигането им до пазара, до пациентите. След клиничните изследвания уминаваме към производството на лекарства. Тук иновация много интересна е взаимствана технология от други индустрии. Това е 3D принтирането. Вече може да се 3D принтират лекарства, конкретно за даден пациент, персонализирани, като в това лекарство може да се сложат множество активни вещества, в зависимост от това какво е нужно, може да се направи много прецизна доза, също така може да се промени структурата на самата таблетка, за да може тя да бъде усвоена по-добре или да се разгради по определен начин с определена скорост. След етапа на производство стигаме до дистрибуция, най-често и просто аптеки, да речем. Тук технологичният гигант Google е хвърлил око на тази част от процеса и миналата година към края те пуснаха на пазара Amazon Pharmacy, което е онлайн аптека. Мисля, че в момента го има само в Америка. Онлайн аптека, където човек може да отиде и да си купи лекарство с рецепта. Платформата позволява пациента да провери различни фирми, да сравни тяхните цени, да провери различните лекарства. Също така предоставя 24 часов достъп до фармацевт на пациентите и след това това лекарство да си го поръча вкъщи. Тук потенциалът е огромен. Ако това се автоматизира, говорим за неща като, примерно, когато теб ти свърши лекарството, автоматично да ти е поръчено следващото и то да ти пристигне директно от вас, което помага много за придържането към терапии на пациентите. Така че това е нещо наистина, което си заслужава да се следи. Общо взето, това са основните фази на едно лекарство, пътя на едно лекарство. Искам да спомена за една допълнителна фаза, която е отвъд лекарството, която е мобилно приложение, разработено в Америка от фирмата WellDoc. То се казва Blue Star, самото приложение, и е таргетирано към диабетици. То помага на диабетиците да се справят с заболяването, като предоставя различни видове мотивационни обучения и начини, по които те по-добре могат да променят своята диета, упражнения. Също така им помага как те да правят по по-добър начин изследванията си, кръвна захар, други индикатори, как да ги следят. И всичката тази информация стига до лекуващия лекар, който може превантивно, следейки развитието на пациента, да се свърже с него. Има много такива приложения на пазара в момента. Това, което е интересното да се спомене в случая на Blue Star, е, че те са първият такъв продукт, който е одобрен в Америка от Агенцията по храните и лекарствата като инструмент за лекарите, който може да бъде ползван в лечението на пациенти. Това е интересен прецедент. Така, общо взето виждате, има доста неща, които да се случат, които се случват, има доста потенциал, но има още доста и неща, които трябва да се случат, за да стане това по-масово и да женем истинските ползи на по-голямо ниво. Едно скорошно проучване на Deloitte интервюира
лекари и ги пита какви са бариерите според тях за това по-широко да се разпространят дигиталните технологии. От това проучване става ясно, че първо бизнеса от една страна трябва да помисли малко повече за това как да направите ни по-гъвкави модели на бизнеса, който прави технологиите, да направите ни по-гъвкави модели за заплащане, за да станат по-достъпни тези технологии, как да направят обучения и така. И от друга гледна точка трябва и държавите да помислят как да намалят бюрокрацията, защото това също е една много голяма бариера.